Едва две победи има на сметката си отбора на домакините пред собствена публика. Стойно Христо Ботев не е най-приятното място за гостуване. Данило Полоски сам срещу вратаря 1-0. Пирин повежда в 13-та минута, но радостта на домакините ще бъде за кратко, защото е маркирана засада на украинеца при подаването към него от страна на Юго Комано. Със сигурност ще очакваме с нетърпение какво ще бъде решението на вар-арбитрите. Маркира Георги Дойнов, все пак на редовната позиция на Данило Полонски. Нека видим отново. Струва ми се тук Юго Комано не играе с топката. Но дори той да отправил подаването към Данило Полонски, украинецът се намираше в нередовна позиция.